Новият фронт на глобалното господство, истината за тунела на Беринговия проток. Арктика не е просто студена пустиня. Това е последният неизползван резервоар на човечеството, огромна територия, покрита с лед, под който се крият ресурси за трилиони долари и стратегически маршрути, които могат да пренапишат глобалната търговия. Днес светът гледа към върха на картата, но докато всички се фокусират върху климатичните промени, геополитическите играчи се готвят за нещо много по-сериозно. Днес ще разнищим тихата надпревара за Арктика, ще анализираме защо тя става най-горещата точка на планетата и ще разкрием истината зад сензационните слухове за мегапроекти, като тунела под Беринговия проток, които плъзнаха в медийното пространство през последните часове. Нека започнем с реалността. През последните седмици социалните мрежи бяха залети от информация за уж подписано споразумение между Русия и Аляска за изграждането на тунел, свързващ двата континента. Нека бъдем напълно ясни, това е класически пример за информационен шум. В днешната политическа обстановка, в която доверието между големите сили е на абсолютна нула, подобен проект е технологично и дипломатически невъзможен. Но защо този слух се появява именно сега? Защо именно Арктика е центърът на тези конспирации? Защото Арктика се превръща в шахматната дъска, на която ще се реши съдбата на енергийната независимост на 21 век. Арктическият кръг се затопля 3 пъти по-бързо от останалата част на земното кълбо. Това не е просто екологичен проблем, това е икономическа възможност. Топенето на ледовете разкрива Северния морски път, който съкращава разстоянието между Европа и Азия с почти 40% сравнение с маршрута през Суецкия канал. Представете си логистична верига, която избягва тесните места, контролирани от враждебни режими или рискови зони. Русия инвестира милиарди в ледоразбивачи от нов клас, които нямат аналог в света. Тези машини не са просто за научни експедиции, те са гарант за контрол. Москва не просто претендира за арктическия шелф, тя го милитаризира. Руските бази, изоставени след края на студената война, сега са обновени, с модерни радарни системи и капацитет за разполагане на крилати ракети. От другата страна на уравнението е НАТО Съединените щати, Канада, Норвегия и наскоро присъединилите се Финландия и Швеция вече не гледат на Арктика като на периферия. Ученията «Студен отговор» стават все по-мащабни, а присъствието на американски подводници в арктически води е постоянно. Тук възниква въпросът за стратегическата дълбочина. Защо Вашингтон е толкова притеснен от руското присъствие? Защото контролът над Арктика означава контрол над комуникационните линии. Подводните кабели, които пренасят почти целия глобален интернет трафик, преминават през зони, които лесно могат да бъдат компрометирани. В случай на конфликт, Арктика е мястото, където може да се изключи дигиталната инфраструктура на противника. Сега, нека се върнем към темата за тунела. Защо подобна идея се лансира в общественото пространство? Това е форма на психологическа операция. Чрез пускането на идеи за грандиозни проекти за сътрудничество между враждуващи страни, се създава илюзия за нормализация. Това размива границите между реалност и фантазия. Когато хората започнат да обсъждат тунели под океана, те спират да обсъждат реалната опасност от ескалация, разполагането на ракети и борбата за суровини. Това е инструмент за отклоняване на вниманието. Като анализатори, ние трябва да виждаме отвъд заглавията. Ако Русия и САЩ не могат да се разберат за нищо през последните години, вероятността да се обединят за проект за $100 милиарда е нулева. Но борбата за ресурси е реална. Арктика съдържа близо 25% от неоткритите световни залежи на петрол и природен газ. Освен това, тук се намират огромни находища на редкоземни метали, ключов компонент за производството на всичко, от смартфони до високотехнологични оръжия. Китай, въпреки че няма директен териториален достъп до Арктика, се самообяви за наречена арктическа сила. Пекин инвестира сериозно в руски енергийни проекти в Сибир и Арктика, осигурявайки си достъп до бъдещите доставки на суровини. Това е триъгълникът на влияние. Русия предоставя територията, Китай предоставя капитала и технологията,
а Западът се опитва да сдържа този съюз чрез присъствие на НАТО. Нека разгледаме военните аспекти на този регион. Модерната война в Арктика изисква специфични способности. Температурите от минус 50 градуса правят стандартната електроника ненадежна. Металът става крехък, горивото се сгъстява, а логистиката е кошмар. Това е среда, в която само най-подготвените могат да оперират. Руските арктически войски се обучават именно за тези условия. Всяка нова радарна станция, която виждаме на сателитни снимки, разширява обхвата на ранното предупреждение срещу стратегически бомбардировачи. Това е игра на криеница, която се играе с ядрено оръжие. Същевременно, влиянието на променящата се климатична обстановка върху корабоплаването е тема, която често се подценява. Новият път на Куприната, който Китай чертае през Арктика, е директна заплаха за хегемонията на морската търговия. Ако търговските потоци се изместят на север, традиционните търговски центрове в Югоизточна Азия и Европа ще загубят своето значение. Това е причината за толкова голямото напрежение. Тук не става дума само за лети мечки, тук става дума за това, кой ще държи ключовете към световната икономика през следващите 50 години. Въпросът за суверенитета в Арктика е също толкова сложен. Конвенцията на ООН по морско право позволява на държавите да претендират за икономически зони до 200 морски мили от брега си. Но какво става, когато шелфът продължава по-нататък? Русия, Канада и Дания имат припокриващи се претенции за подводния хребет Ломоносов. Това е териториален спор, който се решава не в съда, а с изпращане на подводници, които да забиват знамена на дъното на океана. Това е символика, която е изпълнена с военен подтекст. За да разберем как тази ситуация ще се развие, трябва да следим внимателно три неща. Първо, темпото на модернизация на ледоразбивателния флот. Ако някоя страна получи решително предимство тук, тя ще контролира логистиката. Второ, инвестициите в сателитна комуникация и системи за наблюдение в Арктика. Който вижда пръв през поляризираните нощи, той печели битката. Трето, дипломатическите сондажи за демаркация на зоните. Досега Арктическият съвет успяваше да запази известна стабилност, но през последната година диалогът практически е спрял. Нека се върнем към споменатия тунел. Защо изобщо трябва да обсъждаме такива неща? Защото аудиторията ни търси отговори на несигурността. Когато хората чуят за тунел, те искат да повярват в нещо по-голямо от войната. Те търсят надежда за сътрудничество. Но моята роля тук е да ви представя нещата такива, каквито са без филтри. Тунелът е мит, създаден да отвлече вниманието от реалното милитаризиране на Арктика. Докато вие се фокусирате върху несъществуващи инфраструктурни проекти, страните в региона изграждат истински стени от ракети и радари. Арктика е огледалото на нашия свят. Всичко, което се случва на глобалната политическа арена, търговски войни, състезания за ресурси, стремеж към доминация е концентрирано там, по студената повърхност на океана. Това е мястото, където историята на 21 век ще бъде написана. И ако искаме да знаем какво ни предстои, не трябва да гледаме към медийните заглавия за фантастични тунели, а към военните бюджети и докладите на разузнавателните служби за дейността в най-северната точка на планетата. В края на краищата, Арктика ни показва колко крехък е световният ред. В момента, в който ледовете се стопят, границите стават размити. И точно тогава се проявява истинската природа на глобалните сили не като партньори, а като конкуренти, готови да защитават интересите си с всички средства. За тези от вас, които следят Unfiltered Report, е важно да разберете следното – геополитиката не е линейна. Тя е динамична и често ирационална. Справянето с дезинформацията е първата стъпка към истинския анализ. Днес ви показахме, че зад един уж договор се крие реална борба за господство. Това е урок за критичното мислене, който се надявам да носите със себе си във всеки следващ анализ, който гледате тук. Надявам се, че този задълбочен поглед върху Арктика ви даде нова перспектива. Ние ще продължим да следим събитията в региона,
като се фокусираме върху фактите и стратегическите реалности. Не забравяйте, че най-важните неща често се случват далеч от погледа на широката общественост, под дебел слой лед или зад плътни завеси от дипломатическа секретност. Благодаря ви, че бяхте с нас в този епизод на Unfiltered Report. Продължавайте да задавате въпроси, продължавайте да търсите истината под повърхността. До следващия път.